Здравейте! Аз съм Дари и в момента това е втория клип на Майнкрафт. Сега почваме първи епизод от поредицата Майнкрафт. Какво да е? Айде? СКС Infinity Survival Create World. Така. Близо сме до две различни гори и до блато. Чудесно. Едно тук да има, как да се каже, село. Защото толкова много обичам аз да се заселвам в селото, че направо не мога да ви кажа. Да ви обясня. И сега, ето вижте ми скина. Алекс. Коледна Алекс. И сега искам да ви кажа на кои аз ви препоръчвам самата аз. Моя канал. На Heavenbull. На знака, който не ги знае, и на Shadow Hex и на Didodi. Те са ми любимите преди да започна тази поредица. Преди само и братовчет ми само гледа стримовете на Didodi. И да ви харесат. Гледайте ги специално и тях и мен. Но сега не мога да ви кажа да ме гледате мен. Тези, които им харесват моите поредици и клипове, понеже сега това ми е втория клип, аз ги качвам в YouTube на страницата ми. Дано да ви харесват, да имам лайкове. Ако искате, имам и Facebook. Дарина Димитрова на английски. Може да ми станете приятели. Аз ще ви приема, ако смятам да ви приема. Защото аз приемам само на някои, които аз си реша. И ако първо им разглеждам, да разбира се снимките, защото би трябвало да видя кой е. И дали има гадни снимки. И сега в момента трябва да съберете доста дърво. И да се заселите. Ето аз там виждам още едно. Сега как да ви го кажа, сега забравих думата. Братовчет ми толкова много ми я казваш тази дума. Еми хора, забравих я. Не ме винете. Така, първо се събира най-важното. Ако сте до друг... Байом. Байом, сега се седих. Ако сте до друг байом, събирате от неговото дърво. Ето аз в момента съм до този байом. Дано. И PGXP47 гледайте. Там има и мене луда девойка. Неговия клип, но май той ми каза, че просто съм блокирали страница. Да. И аз сега в момента отивам някъде да се заселя. Дано да ви хареса този клип. Сега в този момент ще си направим материали къщата в този клип. И леглото. Ще ги карам по вечери. Като стане вечер, приключвам с епизода. И пред вас ще правя всичко.
пише епизоди. Имам един плейлист Майнкрафт, който е празен. Сега ще го запълним. Ето в момента, разбира се, и е важно и овци. Аз съм сега в момента в долината на овцете. Знаете ли как да разберете в долината на цветята ли сте, в долината на гората ли сте? Къде сте? Във всякакви долини. Както има много на куп. Не чапа толкова си едни до други. Вау, каква уникална планина. Не за първи път виждам такава планина, но е уникално. И първата ви работа е да търсите Sugarcane. Защото Enchanting Table, който не знае какво е това, от него се енчантват оръжията. Така. Но аз сега в момента търся село. Както в миналия епизод видях, ще я кажа, че това са някакви нови цветя, но не са просто отдалеч, така ми се виждат. И да намерим село, да се заселя с моите другари селяните. Така. На който му хареса тази поредица от клипове, дано да ми пишат коментари хората, но не знам. Може и в YouTube да не е добро качеството, но при мен тук си е много добро. Ще се опитам там да оправя качеството. Един клип за сега е качен. И дано да ви харесат тези клипове, дано да се наслаждавате цял ден. Братовчет ми е луд по тези клипове и много ги гледа. И аз предлагам така да направите, да сте луди по тия клипове. Много са хубави, аз съм луда по тях, у нас и ги гледам всеки ден. Пък зайчетата можете да ги привличате с жълтите цветенца. Те иначе бягат от вас и няма как да ги хванат. Ние с братовчет сме един път така. Играхме си без да снимаме клипове и такива. И ние с него подгонихме зайче. И не можем да го хванем 2 часа. Едното такова малко зайченце, то си бяга и двамата го бяхме подгонили. Един го пресреща, не. За жалост, че за сега не сме качвали с него клипове. Аз бях намерила, не ви лъжа, 8 диаманта на едно място. Едни до други. Моя приятелка, според мен с Цит, си ги е намерила с МКП Мастър. Не, че ги е намерила, а си ги е взела оттам просто. Мисля, че скоро се там и скоро ще приключваме епизода. Но да ви хареса. Това е първият епизод. И много се радвам. След малко ще кача и втория. Но много ми се пише от един. Защото 1.57, 2 без нещо. Така да се каже. Вече е така. И за това мисля, че утре към следобед мисля, че ще качвам, ако няма да ходим някъде, но не ви обещавам. Ще кача клипове. Така, който е намирал от вас Снежно село, да ми каже и да ми прати снимка, защото още аз искам да го видя това село. И така, но се надявам да ми харесвате. И Facebook. Имам пак да го повторя. Дарина Димитрова. Вие ми пратете покани. И аз ще ви ги приема, ако реша.
но да ми пратите покани, който от вас има Фейсбук. Дано. Ето такива зайчета ние ги гонихме и 100 часа не мога да ги хванем. Силно казвам 100 часа. 2 часа ние с братовчет ми ги гонехме и гонехме. Да. Мисля малко. Казвам начало, само напълно да се стъмни. Знам, много кратки беше този епизод, но хора, да знаете, вие сте уникални. Ако гледате тези клипове, сте уникални и не грешите. Ето, качваме се ето там и спираме с епизода. Внимайте така, като мен да се меднете, че ще умрете на мига. Аз поне съм малко луда. Който от вас е в 108 соло и аз съм в 108 соло. Никола Беловеждов. И съм на 10 години. Така сведения да се каже 4-ти клас. Сега ще видим. Аз къде гледах. Чакайте, че аз не мога да си намеря сега къде гледах. Само да скача там и спирам за видеоклипа. Че майка ми баща ми се будат. Край. Ето тук. Чао от мен. Драги зрители. И да ви е хубаво. Дано.